Мулти Видеоцентър представя Окото на вълка. В главните роли Джеф Фахи, Софи Дуес, Лорн Брас, Патрис Бисоне, Власта Врана и Арон Тагер. Сценарий Джонатан Хейлс по произведението на Джеймс Оливър Кърут Казан. Музика Ален Шамфорд. Изпълнителен продуцент Робърт Рия. Продуценти Северин Оливър Лакамп и Джастин Херол. Режисьор Арно Селиняк. Спокойно. Спокойно. Когато го видях за първи път, бе едва пораснал. Въпреки това, като всички същества сред дивата природа, той бе свикнал с внезапната смърт. Но какво го задържаше тук? Защо останал? Спокойно. А защо ни последва? Инстинкт ли беше или бе някакъв вид разум? Щеше да мине доста време преди да разбера отговора на този въпрос и щяха да минат години, когато той щеше да му усени повече, отколкото бях и сънувал. Казвате, че двама мъже са направили това. Проследи ги до Пил Ривър и после ги загубих. Но открих тези. Сигурно е водил двама затворници и те са го нападнали.
Имате ли представа кой е той? Нямаме представа. По дяволите. Той е мъртъв, а ние нямаме свидетел. Освен кучето. Жалко, че не може да говори. Да говори ли? Той ще ти отхапе ръката. Той е 3/4 хъски и 1/4 вълк. Харис е единственият човек, който може да се справи с него. Казвам ви, той е опасен. Какво ще стане с него сега? Искаш ли го? Аз не. Нямам нужда от него. Предполагам, че това решава нещата. Какво ще правите? Господин Уейман, казахте, че не го искате, така ли? Толкова съм щастлива. Много съм щастлива. Не. Не! Джо! Ей, какво ти стана? Не можеш. Какво има? Той ще убие това куче. Предполагам, че сержантът си знае работата. Спри го. Франк, не че искам да го направя, просто нямам друг избор. Това животно е опасно. Опасен? Той ли? Погледнете го. Джо, ти по-добре се пази. Джо, не го пипай. Ти не си опасен, нали? Не. Ти си красавец, това си ти. Това надминава всичко. Мога ли да го задържа? Госпожо, това не е домашно животно. Една част от него е вълк. Не ме интересува. Как се казва? Казан. Казан. Никога не съм виждал такова нещо. Начинът, по който този вълк се държи с нея. Особено след това, което се случи с горкия Харис. Това куче не е за домашно животно. Той е прекарал живота си в издирване на престъпници. Не очакваш да се промени за една вечер, нали? Това е за теб. Сега вече непознатите хора ще знаят, че ти принадлежиш на някого. На него е написано името ти, виждаш ли? Ние ще живеем заедно. И ще бъдем много щастливи. И нищо лошо няма да ти се случва. Моят казан. Смяташ ли, че ще открият мъжете, които убиха Харис? Кой знае? Проблемът е, че никой не ги е виждал. Той ги е видял. Мисля, че този вълк е видял много неща. И повечето лоши. Ако можеше да ни каже. Явиш това? Този вълк ще се върне обратно сред природата.
Той ще ви избяга. Отвържи въжетата. Внимавайте. Пътувайте бавно. Ще дойда да ви видя след 2 месеца. Грижи се за нея, Франк. Тя е всичко, което имам. Ще се грижа, обещавам. И ти за себе си, Джак. Хайде, Казан. Не съм много щастлив при мисълта, че взимате вълк за себе си. Не се притеснявай, той ще бъде добре. Трябва да тръгвам. Довиждане, татко. Обичам те. Татко, не бъди тъжна. Не съм тъжна. Само се притеснявам за него. Напоследък беше много болен. А сега ще е съвсем сам. Не задълго. Щом дойде да ни посети, ще го накараме да остане. Наистина ли? Наистина. Няма да го пуснем да си ходи. Здравейте. Здрасти. Пол Уейман. Франк Къртис. Аз съм Джо. Приятно ми е да се запознаем. Поздравявам ви. Благодаря. Благодаря. Да, построихме хижата миналото лято от двамата с Жак. Той ми дава земята като сватбен подарък. Там има хубава вода, много храна и добри условия за лов на бобри в езерата. Звучи ми като хубаво място. Най-хубавото е. И е великолепно за отглеждане на семейство. Ами вие, господин Уейман, къде е вашия дом? Има място в Северен Бътълфорд, но не го използвам много. Не знаете какво губите. Истината е, че не чувствам нужда от него. Аз имам своята работа. Какъв вид работа? Аз работя за правителството. Зоолог съм. Зоолог? Да. Преди 2 години правителството реши да научи повече за дивите животни в тази страна. Да не искате да кажете, че броите животните? Би могло така да се каже. Звучи като луда работа. Надявам се също да напиша и книга. Книга? Да. Каква книга? Опитвам се да разбера какъв е разума на животните, как мислят. Повечето хора смятат, че те действат единствено по инстинкт. Той, например. Кой? Казан? Да. Виж как се държи с теб. Как реагира. Човек би си помислил, че наистина те обича. Разбира се, че ме обича. Предполагам, че хората са се отнасяли към него доста зле. А виж го сега. Това инстинкт ли е? Или е някакъв вид разум? На мен не ми е ясно. Ще се видим пак, Пол. Разбира се, Франк. Франк Къртис, да. Макреди. Къде е стария Джак Пайн? Той трябваше да бъде тук. Много е болен. Болен?
Прекалено много уиски. Какво очакваш от един проклет индианец? Не се притеснявай, синко. Аз ще превозя багажа ти съвсем спокойно. Довиждане, Пол. Успех. Ако някога минаваш през... Със сигурност ще се отбия на посещение. Чудесно. Довиждане. Благодаря. Казан? Изглежда, има доста луксозни стоки тук. Струваха ми 6-месечна заплата. Така ли? Джо, това е господин Макреди. Той ще ни помогне да закараме багажа си до хижите. Какво е това? Казан. Дръжте го настрана. Казан. Дръжте го настрана от мен. Махни го, Джо. Долу. Долу, казан, тук. Вижте, много се извинявам. От кога имате това куче? Не много отдавна. Познавате ли го? Не, но ви казвам, че е лошо куче. Не, вижте, той просто не е свикнал с вас. Познавам нередовно куче, когато го видя. Долу, казан, тук. Долу. И това брутално същество е убиец. Дръжте го далеч от мен, чувате ли? Да, разбира се. Добре. Добре. Хайде да натоварим багажа. Искам да преминам известно разстояние преди да се стъмни. Хайде. Хайде, момче. Почти стигнахме. Почти сме там. Назад. Ей! Казан! Наистина ме познаваш. Помощ! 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 Казан! Не! Не, престани, Франк! Франк, долу, не! Долу. Не дей! Спри! Какво му направихте? Аз ли? Нищо! Проклетото животно ме нападна без никаква причина. Казах ви, че убиец. Чуйте ме, убийте го още сега. Не се нуждая от вашия съвет. Затова стойте далеч от него. Но аз ви казвам, стойте на страна от него. Разбрахте ли? Джо. Джо, съжалявам. Трябваше да го направя. Не виждаш ли, че трябваше? Джо. Трябваше. Каратис, буден ли си? По-добре излез тук. Какво има? Има някой около лагера. Къде? Ей, там. Видях го преди няколко минути. По-добре да погледна. Каратис, какво? Франк? Франк? Моля, госпожо. Не. Не. Пусни ме! Пусни ме! Пусни ме! Пусни ме! Джо! Джо? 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 Свърши се. Свърши, Джо. Помогни му. Казан, къде е той? Не знам. Казан? Джо. Казан? Казан? Джо. Казан. Джо. Казан.
Джо! Казан! Казан! Джо! Той няма да се върне. Защо? Той смята, че ще го накажем. Да го накажем ли? За това, което направи на Макреди. Но той ми спаси живота. Той не знае това. Знае само, че веднъж го нападна и аз го набих. Виж. Джо. Казан. Джо! Казан! Казан! Няма смисъл, Джо. Видях го. Сигурна съм, че го видях. Дори да си го видяла, безнадежно е. Той няма да се върне. Кучето в него е пребито. А сега надделява вълка в него. Той се връща към дивия живот. Не разбираш ли? Хайде! Хайде! Хайде, дявол, да го вземе! Хайде! Човекът го бе отхвърлил. Но какво щеше да стане, когато той се срещне със собствения си вид? Сега той беше техния водач. Това означаваше ли, че той е изцяло вълк? Или имаше още една малка част, която помнеше човека? Давайте! Давайте, момчета! Давайте!
вълци. Татко. Вълци. Боже мой. Давайте, момчета. Хайде. Вече не можем да им избягаме. Режи и пусни кучетата. Бързо. Хайде, момчета. Идете да се биете с тях. Бийте се с тях. Идете да се биете, момчета. Това е чудо. Това е то. Благодаря ти. Той се върна. И нищо не може да ни раздели. Не бъди толкова сигурна. Той си е намерил другарка. Няма нищо. Времето пак се влошава. Буря. По-добре да се връщаме, докато не се е разразила. Ти отиди да поспиш. Ами ти? Аз мисля малко да поседя. Не стой до късно, татко. Лека нощ, Казан. Проблем е, нали? На къде да тръгнеш? Обратно към вълците или да останеш с нас? Аз се моля на Бога да останеш с нас, защото имаме нужда от теб. Защото аз няма да съм тук дълго. Болен съм. Не мога нищо да направя. Ти стой при тях. Ти си единствената им възможност. Татко. Не е далече до реката. Вървете. Не. Слушай, трябва да го направиш. Реката не е далече. Качи се на шейната. Ще ти помогна. Чуваш ли ме, Казан? Зависи от теб. Заведи ги от дома, момче.
Реката. Джо! Моето бебче. Моето бебче. Не трябваше да ти разрешавам да пътуваш. Но вече всичко е наред. Ти ще се оправиш. Какво има? Другарката му. Тя го вика. Тя има нужда от теб, каза, нали? И ти имаш нужда от нея. Отвори вратата, Франк. Вратата. Зная, че ще се върне. Скъпи Джо и Франк, вече дойде пролетта и сред дивата природа е прекрасно. Има живот навсякъде. Работата ми върви добре и скоро ще се придвижвам надолу по реката. Ако може, бих искал да се възползвам от любезната ви покана и да ви посетя. С най-добри пожелания и към двама ви, искрено ваш Пол Уейман. Послеслов. В случай, че не си спомняте, аз съм побърканият зоолог, който се запозна с вас и казан на лодката. Това е Пол. Здравей, Пол! Здравей, Пол!
Здравейте! Това трябва да е рая. Не знам това, но едно нещо е сигурно. Това място е идеално. Добре дошъл, Пол. Благодаря. Здрасти, а това кой е? Талия. А, Талия, здравей! Как върви книгата ти? Добре. Сега проучвам вълците. Вълците ли? Да. Тогава трябва да прекарваш повече време с Казан. Той може да ти разкаже това-онова. Нали можеш, момче? Той си има другарка. Истински вълк. Наричаме я Сив вълк. Имат леговище горе в Сан-Рок. Понякога ни се мярка пред очите, но никога не идва наблизо. Не иска да се доближи до нас. Тя е дива. Колко време прекарват заедно? Половината. Те обикновено ловуват заедно. Очарователно. А той как... Трогателно. Чудя се, дали Казан е щастлив? Разбира се, че е щастлив. Защо да не е? Не, разрешавай да започва, Пол. Знаеш, че е много чувствителна, когато се касае за това куче. То отчасти е куче, другата му част е вълк. Чудя се, коя негова част е по-силна? Не знае за какво говорите. Това не е проблем. Е, да. Зная, че не е проблем. Бях само любопитен. Ако... Някога възникне конфликт. Нали знаете, само се чудех, чия страна би взела връх. Наблюдавайки го, аз открих, че Казан е намерил своя начин на живот. Един вид балансиране между двата свята. Но дали той знаеше колко е необикновено и колко крехко можеше да бъде това равновесие? Тя е прекрасна. Тя ли е приятелката ти? Сега тя ловува сама. Предполагам, че сега е особен период. Какво говориш? Нищо. Това, че може аз да не съм единствената майка наоколо. Колко са бебетата? Трудно е да се каже, докато не пораснат, за да почнат да излизат от барлогата си. Но бих казал, две или три. Три? Това е чудесно. Предполагам, че няма много често да го виждаме сега. Защото има малки ли? Не ставай глупав. Те не са просто бебета, Джо. Те са бебета-вълчета. Ще огледам линията на капаните. Добре. Внимавай.
Тарзан? Сляпа? Ранена много лошо. Всички вълчета ли? Да. Ако тя е сляпа, как ще оцелее? Не знае, но мисля, че Казан ще се върне тук. Той няма да ни остави. Тази сутрин тя излезе навън за първи път. Той я поведе надолу към гората. Без съмнение тя бе сляпа. Когато вървяха, тя стоеше близо до него. Когато той побягваше след някой заек, тя бе напълно загубена. Но те се учиха. Казан убиваше, но тя първа потушваше. През следващите няколко дни, те установиха нов начин на живот. Тя чуваше и потушваше, той виждаше и убиваше. Работеха като в екип. Беше красиво. Никога не съм виждал такова нещо преди. Как не ми се иска да си тръгваме? Само да уредим правата върху земята ни. Ще се върнем до пролета. Той ще ми липсва. Защо не го вземем с нас? Няма да е честно. Освен ако той сам не поиска това. Предполагам, че това е всичко. Как не ми се иска? Вие ще се върнете през пролетта, Франк. Използвай къщата, когато искаш, по всяко време. Благодаря, но аз ще бъда на север през цялата зима. Трябва да намеря един човек на име Тагърт. Където и да е той, по дяволите. Довиждане, Пол. Пак ще се видим. Ще се видим през пролетта, Джо.
Скъпи Пол, откриха злато. Сега градът се пълни с миньори и грубияни. Лошо е. Тук не ми харесва. Мисля само за нашия дом. Сан-Рок. Джо, внимавай! Ей, гледай къде вървиш, човече! Хайде, Джо, побързай. Правя каквото мога. Всичко е наред, бебче. Скъпа Джо, писмото ти ме натъжи. Защо хората винаги трябва всичко да развалят? Бъди смела. Аз минах покрай Сан-Рок преди няколко дни. Бърлогата бе празна. Казан и Сивия Вълк са си отишли. Но не се притеснявай, Джо. Те ще се върнат. Както знае, че и вие ще се върнете. Сега отивам на север. При по-добър късмет ще видя следващата година. Ваш приятел Пол. Ти трябва да си Уейман. Аз съм Тагърт. Приятно ми е да се запознаем. Трудно ли пътува? Не много. Добре, хайде да приберем багажа ти. Къде ти е пушката? Пушка ли? Аз нямам пушка. Нямаш пушка? Не. Не ми трябва. Какво е това? Това е фотоапарат за правене на снимки. Какви животни ловиш, Уейман? Аз не ловя никакви животни. Аз изучавам дивите животни, главно вълците. Вълците? По дяволите, аз мога да ти кажа нещо за тях. Тук има два, които пречат на търговията ми. Така ли? Да, така. Аз ловя главно пуми. Справих се доста добре тази зима, докато не дойде тази проклета двойка вълци. Те ми чупят капаните. Разкъсват пумите на парчета. Аз им заложих отрова, но те не я докоснаха. Не съм осигурил свясна кожа, откакто те се появиха. Сигурно ми струват $200. Казваш, че са двойка вълци? Двойка. Винаги бягат един до друг. Изглежда имат своя собствена война с пумите. Ей, под дяволите! Ти току-що ме снима. Под дяволите! Да.
Ти си прав. Двойка вълци един до друг. Нали ти казах? Погледни тази пума. Те са я разкъсали на части. Да, изключително. Изключително ли? Под дяволите ще им дам аз едно изключително. Какво ще кажеш? Ще ги хвана, това ще ти кажа. Ще презарядя този капан. След това ще подредя цяла камара капани наоколо. Ако тия вълци се появят, един от тях със сигурност ще се хване. И колкото повече се съпротивляват, толкова повече капани ще щракат. Хайде да го направим. Аз изучавам вълците. Аз не ги ловя. Дяволите да те вземат. Чувало ли си за място, наречено Северен Бътълфорд? Това близо до Монреал ли е или до Квебек? Не, то е по-назапад, Саскачуан. Какво му е толкова необикновеното? Ами преди 8 години ходех там. За да наблюдавам койотите и лосовете. Тогава там имаше само една хижа. Всичко станало беше прери и стотици мили, докъдето можеш да видиш. Красиво. Сега е град с 5000 жители. Да, това наричат прогрес. Какво имаш предвид? Имам предвид. Ние трябва да запазим дивата природа. Ако изчезне, няма да може да бъде заменена. Точно за това аз не използвам пушка. Аз ловя само това, което ям. Това звучи ли ти смислено? Смислено? По дяволите ти говориш като луд човек. Скъпи Пол, все още не сме уредили правата върху земята си. Франк казва, че скоро ще стане. Надявам се. Все повече миньори нахлуват в града. Тук е като ада на земята. Добър вечер, приятели. Задръж там, това хич не е приятелско. Малка госпожо, много си хубава. Нали е красива, Глен? Не я докосвайте. Джо, хайде! Хайде, Джо! Да се махаме от тук! Хайде, Джо! Успяхме. Хванахме ги. Тагърт! Тагърт, чакай! Какво по дяволите има? Това не е вълк. Това е куче. А това е другарката му. Тя е сляпа. Сляпа? Да, аз ги познавам. Той е куче. Не виждаш ли, че има каишка? За мен няма значение. Чакай, Тагърт! Ще ти дам $100. Още сега за него. $100. $100 за едно куче? $100. Ти си луд, Лейман. Плюс златния ми часовник. Виж, той е златен. Сделката е сключена, Лейман.
Виж как той носи храната. Но тя пак не иска да яде. Да, още е твърде рано. Ти си лут, Уейман. Ще видим. Ти си лунатик. А тебе ще те пипна. Заклевам се в Бога. Заклевам се. Тя още не иска да яде. Никога няма да прояде, Уейман. Тя би умряла от глад. Тя иска само гората, да убива плячката си, да има прясна кръв. Ти си пиян. А ти си глупак, Уейман. Това животно ще умре. То ще умре, Уейман. Направих грешка, момче. Това бе неправилно. Един до друг. Вървете. Вървете.
Значи си се върнал. Това е отлично. Сега го няма глупака да ме спре. Дяволите да те вземат! Северен Батълфорд. Бой на кучета. Състезание. Всички могат да участват. Да. Получихте. Чисто убийство при това. По дяволите. Само съм те отраскал. За мен няма значение, това ще ти кажа. Дръж се. Имам по-добра идея. Да, сър. Това ще ти хареса. Дигай колкото си искаш шум. Няма да ти помогне. Дяволите, ти не струваш още един патрон. Предполагам, че си почти готов. Вдигай се. Ставай! На крака!
Да видим колко силен дух е останал от теб сега. Хайде, куче! Хайде! Хайде, куче! Хайде! Ще ти покажа. Ще ти покажа разликата между мен и теб. Аз не съм животно. Аз не съм животно. Ти си победен, нали? Ще ти кажа нещо друго обаче. Скоро ще струваш 5, може би 600 долара. Мислиш, че се шегувам, нали? Той те чува. Той просто не иска да ти отговори, това е. Точно така, кажи довиждане. Защото без него ще умреш. Има вълци. Къде? 2. Видя ли ги? Да. Ето ги. Не. Джо? Къде са? Там. Виждаш ли? Улучих един. Джо? Те бяха. Джо, не може да са били те. Бяха. Знае, че бяха. Сигурна съм. Франк, трябва да се махнем от тук. Мразя това място. Всички на борда. Чакайте. Чакайте. Отиваме си у дома. Да, отиваме си у дома. Не мога да не мисля за Казан. Ние сме заедно с теб. А ако сивия вълк е мъртъв, и той е сам? Да.
А сега? Не може да ядеш месо с намордник, нали? Хайде, стани! Виж това. Така е по-добре. Да. Искам те силен и свиреп като дявол. Да. Така те искам. Отиди до канцеларията ми и донеси още две пури от тези, от бюрото, и да не си посмял да пипеш нищо. Тагърт? Да. Аз съм Харкър, това е Джонс. Чух, че имате нещо много интересно. И така може да се каже. Къде е? Елате. Добре. Виждал съм и по-едри. Може би. Но това момче никога не е побеждавано. И освен това, никога няма да бъде побеждавано. Знаеш ли защо? Защото е полувълк. Какво мислиш? Предполагам, че е 10 или 15 фунта по-лек от Цезар. Но има зъби и бързина, това е сигурно. Бързина ли? Под дяволите. Той превъзхожда по тегло дивите котки. Бих казал, че ще стане представление, преди да падне. Той няма да падне. Обзалагам се на 25% от своя дял с двама ви, че няма да падне. Истина ли говорите? Наистина, Харкър. Наистина го казвам. Господине, сключихме сделка. След колко време ще е готов? Една седмица. До тогава няма да е наваксал на тегло. Какво ще кажете за следващия вторник? Добре ли е? Доста добре, доста добре. Харкър, той ще направи дяволско представление. Ще натъпкаме джобовете си с чиста златна прах. Благодаря ви за изключителния огнен дявол! Дами и господа, добре дошли на световния шампионат! Удоволствие за мен да ви представя най-злобното същество, което излизало от гората. Самият крал на вълците, предизвикателният Казан! А сега представям най-великото куче, което някога се е раждало. Непобеждавания, неоспоримия шампион. Само той. Единствения Цезар. Добре, добре, добре. Всички там. Време е да направите своите залози. Там. Дайте ми пари. Сляпо залагане. Сляпо залагане. Харесва ми. Добре. Вие ще станете богати. Може би искате да сте богати? Вие ще бъдете по-богати. Хайде, залагайте. Хайде. Готови ли сте? До смърт! Пуснете ги! Ооо!
Добре, добре, не се притеснявайте. Борбата ще се осъществи. Дръжте парите си там. Така. Добре, добре, не се притеснявайте. Какво става, по дяволите? Дава ти се проклета възможност, глупако. Добре, добре, не се притеснявайте. Борбата ще се осъществи. Хайде, мърдай! Мърдай! Мърдай, проклето куче! Глупав звяр! Хайде, тъпо животно! Добре, ще ти покажа как да се размърдаш. Стой, Тагърт! Това куче не е твое. Кой казва? Аз. Махнете проклетите кучета от тук. То принадлежи на мен. Платих ти $100 за него. И часовник от чисто злато. Махай се от тук, по дяволите, Лайман. Можете ли да го докажете? Ще се бия с теб за него. Какво ще направиш? Ще се бия с теб за него. Ще се биеш с мен заради проклетото куче, Лайман? Да, какво ще кажеш? Ще кажа, че ще те убия. Добре, залаганията продължават. Да започваме. Залагайте, господа, залагайте. Господине, някога преди бил ли сте се? Дайте да ви видя как ви е лявата ръка. Господине, послушайте ме, дайте да видя как е лявата ви ръка. Покажете ми левия си удар. Левия, разбирате ли ме? Хайде, хайде, че бие гонга! Хайде, ставай! Няма нищо. Няма да създавам неприятности. Дойдох само да кажа, не тая лоши чувства. Джеф Тагърт никога не помни лошото. Това е самата Божа истина. Ти ме победи честно. И почтенно, Лемон. На запад ли отиваш? Север. Много жалко. Довиждане, Лемон.
Да не съм те видял повече тук, никога, Тагард. Изчезвай. Ще те науча, Суейман. Ще ти покажа какво е ад. Предполагам, че е време, Казан, а? Казан. О, да. Добре, време, зная. Кажи им, че скоро ще дойда да ги навестя. Виж пръстите ми. Да. Те вървят. Влизат в капана. Ще се хванат в капана. Виж. Виж ми пръстите. Но това е фалшив капан. Татко не се е наранил. Е? Не, не, не пипай. Аз пак ще го заредя. Слушай. Джо, това е само вятъра. Слушай. Готова ли си, Джо? И така да направим снимка. Добре, ти седни тук. Не, седни там. Не. Искаш ли да танцуваш? Добре, ето. Не, почакай. Почакай. А? Какво? Казан. Не е Казан. Не е Казан. Добре. За всяко живо същество
Идва момент, когато разумът и инстинктът се съединяват и действат в пълна хармония. И такъв момент донася истинско щастие. Гледахте «Окото на вълка», представен от Мултивидео Център. Превод – Свобода Витова. Текста четоха артистите – Елена Русалиева, Иван Ласкин, Борис Чернев. Тон режисьор – Добромир Чочов.